Добър ден, пак съм аз. Сега ще ви покажа един автомобил, едно мерцедесче, един градски автомобил. Може и да става и извън града, да ви кажа, с този разход. А класа, W169, двойка, 109 коня, А180. Колата е в нашето семейство от около 5 години и не сме имали почти никакви проблеми с нея. Има даже цяла папка с обслужване през тези 5 години. Без удария колата. Има леки козметични забележки по бронята. Иначе няма удари, няма нищо. На реални километри, само да ви покажа да видя колко бях километрите. 211 000. Смея да твърдя, че са истински, защото колата е закачана в Грозданов Ауто в Пловдив и сме чели на няколко места, на ербеците, по двигатели, по ключове и така нататък. И сме да твърдя, че колата не са въртяни километрите. Ние сме първи собственик в България. Ето я. Авангард изпълнения. С хубавия салон, кожа с текстил. Ето го волан, никога не е претапициран. Много запазен волан. Има си темпомат, за разлика от доста А класи и Б класи. 4 стъкла, прибиращи огледала също, които това го нямат доста от колите. Така че ето го подлакътника е супер запазен, скоростния лоз, нито смени, нито нищо. Климатик, радио CD, MP3, тавана не е мръднал. Ето и пасажирската седалка. Колата е много запазена. Гледал съм я с много труд. Пазили сме си я. Ето го и отзад салона. Много икономичен автомобил. В града да 5,5, 5,6, 5,7 според зависи. Ето отзад багажника също ще покажа. Ето го багажника. Сложили сме така една гумичка да се запази отдолу мукетчето. Ето гумата, крика, пожарогасител, всичко. Без удари. Вижте линията за какво става въпрос. Сега ще я покажа от другата страна. Ето я. Ето тук на бронята има пак лека козметична забележка. Това така сме си го взимали даже. Монтиране, когато я купихме, сме монтирали заден парктроник. Има 4 еднакви гуми. Дот 2019 година. От тогава колата е при нас. Мога да изкарат, да ви кажа, още поне 1-2 сезона. Мога да видя границата къде е. Его грайферите доста си имат. Към нея, към колата давам и зимни гуми с лети джанти. Към колата си върви. Така че ето е от тази страна. Колата е изключително запазена, няма какво да се прави по нея. Ето е седалката. Просто супер запазена. Монтирано е фолио на предните стъкла.
прозрачно за UV и термозащита, отзад също. Ето бутончета, ето цялостно вид на колата. Колата е много запазена за годините си. 2005 година е. Всичко си има регистрация, преглед, винетка. Единствено дойде смяната на маслото и филтрите. Трябва да се смени масло 5 литра, т.е. 5,8-6 литра близо. И маслен въздушен филтър. Горен филтър на предишната смяна съм го сменял, може и да не го смените. Сега ще ви покажа капака, за какво става въпрос, отдолу мотора. Така. Ето. Супер мръсен и прашясъл мотор. По този мотор няма капчица, ама капчица масло. Капчица масло няма по този мотор. Ето, абсолютно, ама може да видите, абсолютно никъде няма нито отдолу, нито отгоре, няма масълце. През годините съм сменял термостата, който е зачукан много кофти отзад. Сменял съм в началото подгревните свещи. Антифриза е сменен. И като цяло това е. Просто колата си е без някакви манипулации, нормалните неща за обслужване за тези 5 години. Сега даже, ако не се лъжа, октомври месец ще станат 6. Точно така, 6 години. Вярна служба. Ето, да покажа и дисковете. Няма тръп. Има, може би, накладки, не знам. За момента нищо не свети, като цяло има накладки, но не много. Отзад дисковете, поне аз лично не съм ги сменял. Ето ги е накладката. Това е общо взето. Сега ще ви запаля, да видите моторчето как си мърка. Ето, иска смяна на масло. Какво показва? Да, сервиза, че трябва да се сменя маслото и филтрите. Това е единствената. Ето ги. 211 000 км реални. Климатика си работи. Радиото също. Така че това е, автопилота си работи. Има си автопилот. Без никакви забележки по таблото и по тавана. Колата си е много добра. Бюджетна кола. Така че това е. Ето как работи. Моторчето си мърка без никакви проблеми. По окачването няма какво да се прави, няма тропане, нито отпред, нито отзад. Пак казвам, 2 комплекта джанти, летни, зимни и така нататък. Така че колата си е в много добро състояние за годините си.
Няма винетка. Забравих да кажа. И това е общо взето. Ако има нещо, пишете, звънете. Днес ще бъде качена в мугалето тази вечер. Пак казвам, супер икономичен автомобил за градско и извънградско. Извънградско пада около 4 и нещо, под 5 пада задължително. Според зависи, нали, разбира се как се кара. 6 скоростия колата. 6 скорости, автопилот, климатик, 4 стъкла, прибиране на огледалата. Това е. 2 комплекта гуми, джанти, зимни, летни. Няма какво да се прави по предницата, единствено само трябва да се пуснат едно масло, един въздушен и един маслен филтър. И газ. Това е, ако искате безпроблемен автомобил, градски, извънградски, който да гори малко. Това е. Авангард изпълнение, пак казвам. И това е общо взето. Ако има нещо, пишете. Или звънете направо.